Продължаваме темата за опасните горещини с Красимир Стоев от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте, господин Стоев, би трябвало да имаме директна вайбър връзка с вас сега. Доколкото разбирам, горещините ще продължат. И предстоят всъщност най-така сериозните температури от тази седмица. Да, точно така е. Причината за горещото време у нас е паричен и термичен гребен в височина и пренос на въздушни маси от Северна Африка. Пикът на горещата вълна ще е утре и в сряда, като за цялата страна очакваме преобладаващите максимални температури да са между 37 и 42 градуса. Утре всъщност е петия ден от поредицата от горещи дни, в който цялата страна ще е с предупреждение. Днес изцяло в оранжев код, а утре вече в отделни общини от областите Плевен, Търново, Русе и Благоевград в предупреждението ще е от най-висока степен червен код за температури над 41 градуса и промяна вече в циркулацията през втората половина от седмицата и съответно и относително захлаждане. Как да разбираме това относително захлаждане? Ще паднат сериозно температурите, очакваме ли валежи или относително захлаждане до 34-35 градуса? 30-35 ще са преобладаващите най-ниски температури през втората половина от седмицата, а още в четвъртък с приближаването на студен фронт от северозапад, в Дунавската равнина, в западните райони ще има краткотрайни валежи, гърмотевична дейност, но югоизток ще се задържи доста горещо, така че в горно-тракийската низина и тогава температурите ще са над 40 градуса, но в северо-западна България те ще се понижат. Понижението ще продължи и до неделя, така че през следващите дни от петък до края на седмицата и в началото на следващата въздушната маса над страната ще е неустойчива, ще се развива куписта, купестодъждовна облачност и на места ще има краткотрайни валежи с гърмотерични бури, очакват се и градушки, особено през първите дни. Я кажете по-добре, къде се очакват тези градушки? Нека да предупредим хората, къде е най-голямата опасност? Не може да се районира от сега, така че зрителите трябва да следят краткосрочните прогнози. По процеса, по фронта, в четвъртък, петък, западна, централна България, след това и в североизточна ще има такива явления. По-късно в петък и в югоизточна България. Сега, за следващите два дни, когато се очакват температурните рекорди, има ли места в страната, на които все пак ще бъде по-поносимо? Т.е. ако имат хората време да избягат през отпуска, на къде да се насочат? Например, по морето. Очакваме ли да бъде малко по-хладно? Планините? Само нека да направя една корекция, да ви направя корекция. Все пак ние не очакваме температурни рекорди. Температури от порядъка на 37-42 градуса са обичайни за климата на нашата страна. Рекордите за юли са от 40 до 44 градуса в повечето от синоптичните станции. Абсолютният екстремум за месеца пък е 45 градуса и 2 десети, така че абсолютно в 100% сме сигурни, че при този пик на горещата вълна такива температури няма да бъдат достигнати. Така че след 2007 насам температури над 44 градуса не са регистрирани в България. Да, действително има райони в страната. Това са преди всичко планинските райони, но въпреки това и над 1000-1200 метра, 32 градуса са доста високи температури, при които усещането за жегата е по-малко. За съжаление, обаче не е така, стои въпроса по Черноморието. Това е картата на топлинния комфорт. Първо да обяснете ли какво означава топлинен комфорт? Температурата на усещане, значи в тази за визуализация, нали, тук са дадени температурите на усещане спрямо измерената температура, вътре са включени параметри и елементи на времето, като относителна влажност, вятър, съответно и облачност, които в зависимост от съответната конфигурация променят температурата на усещане.
Като пример може да се даде, че температура от порядъка в Русе, например, тази сутрин 27 градуса, заради доста ниската влажност се усещало като 33 градуса и 6 десети. Тоест, ниската влажност увеличава усещането за горещо време. Кажете ни, имайки предвид високите температури от утре и други ден, къде са областите с най-сериозно възможност за появяване на пожари? За съжаление, то почти цялата страна вече. Ето това е индекса на пожари опасност, особено в Дунавската равнина, в Горнотракийската низина. Това е за днес картата. Виждате в червено, съответно по долината на Струма, на места. Така че риска от пожари е доста голям. В следващите два дни, заради температурите от порядъка на 37-42 градуса, виждате, че почти цялата страна става червена, с изключение на планинските райони. Проблема при пожарите в този сезон и сега в конкретната синоптична ситуация, все пак, че има и поток от изток-северо-изток, т.е. вятъра ще създава проблеми при борбата с пожарите в страната. Добре, накрая да кажем, възможно ли през месец август да станем свидетели на подобни седмици, дни с изключително горещи вълни? Август традиционно е месец с най-високи температури, поне така според моя опит. Това е според вас, според климатологията. Юли е месец с най-високи температури. Още от народните, от хората назад във времето е установено, че дните 28, 29 и 30 юли са така наречените горешници. Ами да, той до края на юли ще има горещо време, още една вълна ще започне. Нормално и през август да имаме температури близки над 40 градуса. Все пак е лято. Добре, много ви благодаря. Красимир Стоев от Националния институт по метеорология и хидрология. Внимавайте, следващите два дни ще бъдат изключително горещи. Пийте повече вода, стойте под климатици, ако е възможно, така твой ден приключва.